Хора, аз съм зверски изнервен. Здравейте, хора, съм и колочата и то. Днес ще се опитам да направя възможно най-красивите килове в Brawl Stars. Само че този клип го правих над 200 пъти сигурно и толкова изнервящо, като искаш да убиеш някой само по красив начин. А в същото време това е начин, в който да се губиш само купите. Да. Да. Общо ето колана ни от 5000 нещо ще падне на по-малко от 1000 заради мен. В момента му помагам. Да. Обичах да се успокоя с мъничко сладко. Не знаете ли какво стана? Някой ми е изял всичко. Някой ми е изял сладките. Всички и ми е оставил ето това. Опа. Нагризено нещо. Опа. Животни, взех си да се хапна. Бъде, че го взех там. Това вкусното шоколадото струва 5 пъти повече от заплатата ми в Ютуб. Това град много готин. Само, че много изнервяш понякога. Всички са много изнервяш понякога. Мише само Поко. Поко е някой герой, който не мише някой ме изнервил. Бали, например, е един от тези, които най-много ме изнервят. На този, само ако те хване на късо, мали... Опа. Здрасти, братовче, де мой. What the... Чидър? О, аз колко време не съм играл с него, мали... Не бе. Не. Умечката бе, умен. Не бе. Тайм аут, искам да се хилна нечесно. А, виж съм с пауър, умен. Имам Power Ray. Имам Power Ray! Имам Power Ray! Бе, хора... Знаете ли какво? Искате ли ви кажа какво? На кое място съм? Не ми пише. Искате ли ви кажа какво? Смешно ми е. Ще ви взема ушичките. Мръзна ми просто вече. Майко, няма. Днеска няма да игра пак Brawl Stars. Не. Вот искам да го видя това. Странно. Ето ми го дека, искам да направя някакви огромни промени. Ето, тука и тези промени ще бъдат със сигурност с Dark Prince. Fireball, upgrade. Трябва да намаля съвсем мъничко. Тука. Запимам ли там?
Мисля се, че имаме. Надявам се да имаме. Какво тук? Какво беше, бе? А, зап нямам ли тука? Къде ме е запа, бе, братко? Му е тук. Ето те запче. Не бягай от мен. След 3 месеца ще дойдете да повторим изследванията. Едва тогава, ако не открием ракови клетки, ще можем да кажем, че сте излекуван. Добре. Има няколко групи на пациенти, които са следвали същото лечение. Може да посещавате сбирките им. Това не е за мен. Поне вече знаете за тези групи. Да. Длъжна съм също така да ви попитам дали мислите за евентуална реконструкция на гърдата. Няма да се подлагам на това. Съпругът ви какво мисли? Лае? И той няма да иска. Сигурна съм, че ме харесва такава, каквато съм. Поне докато му оправя лимонов пудинг. Той държи на други неща. Дори не е видял, че гърдата липсва. Ако имате възможност, може да заминете заедно. Много твой си го правят. Но чакайте само да видя. Дъщеря ми са Торнадо. Е, не съм ли избрал Торнадо, това аз съм бил много тъп. Мале, не съм избрал Торнадо. Мале. Мале, мале, мале. Амбоксинг. Сега гледаш ми се пада Торнадейшънс. Айде и вместо Торнадейшънс. Да сложим Poison. Той дек според мен е добър. Надявам се. Мисля си? Така, надявам се. Ще изиграваме. Не, не, не. Айде, заради вас рискувам. То колко неща съм взел? О, скоро го взимам. Добре, айде. Рискувам, опитам с нов дек. Заради вас искам да се абонирате и да дадете лайк на това видео дълго и скучно от Brawl Stars. Добре. Да сме учтиви. Опси. Тук няма. Да, е. Много добре. Бабо, не сега. Опа. Доста добре, само че не виждам